Дами и господа, този поздрав е специално направен от дъщерята Глория, шефката и синовете, специално за баща им Калин Сръбския, за най-добрия в Тишевица, за оригинала от семейството Ники Мюзик Студио. Кая гилитари, Глория, шефката и Тало, лако семейство от Тишевица, поздрав керава, медадеске. Калин Сръбския, кај си лес, буд паро ио, калинески фамилија, мастаренту маре мосте, и симан буд бари фамилија, капа барафтумен. Вали гърми на Калин Сръбския, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли Северна и Южна България. Ектино Калин Сръбски, сам е постигнал, сам се е издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Калин Сръбския, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли Северна и Южна България. Дешунен сова кере улес и крича и е гория. Наши пераве на медадец, Калин Сръбския. А мени си ням думо думесте, удола си баре легендария. Тари е Тишевица, Калин Сръбския. Баре дум како баре вилеско. Вали гърми на Калин Сръбския, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викне ли Северна и Южна България. Тешунен Калин Сръбския, патрони, тарикати, зорало, барвало, леле, баро. Кале усаврете джанене фамилија, наши пераве на мен. Душман, душман, те шунел, душман, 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 те пари овел, душман, душман, те шунел, амаро душман ле, те пари овел. Наши пераве на бари фамилија и Симан Ромален. Наши пераве на мен Ники Мюзик Студио.